Дайте му пари за една цигара. Марио, дай пари за цигара. Чакам Лили Иванова. Лили Иванова? Ти си нещо страшно. Дай му хунта. Господ много здраве ти дава. Жената много любов, шел много пари. Чакай, я! Бей, хунта. Дай му още. Ти да обаче ще ни попееш малко. Ама ядах 17 кефчета. 17 кефчета. 17 кефчета. Откъде намери толкова пари? Ти си там такова на Барселона. О, можеш. Дай му някакви стинки, бе, Марио. Марио. Марио, да. Това е Чакай. Марио. Сега ще дам адрес. Оригинално тане. Чакай малко. Ще я запиша това. Давай. Марио събира. Той аз събира да стане. И аз го мога същото. Нямам да Ще се ожея за Лили Иванова. Абе, дай му пари си пак кара. Да, бе. Дай малко, той го чакай до така. Ти за цигари ли? Детелина имам. Иван Костов, как си да? Хубава шапка има. Викни го и то. Не, аз имам, Ще варади пари за цигари. Тема на чампион. Не знам колко имам. Я вижда, преброи ги. Ти можеш ли? 11. 11 знаеш. Имам 50 стинги за сега. Нека Върнете ще ме бути колата. Абе, аз това при Лили Иванова, бе. 75 хиляда. Господ много здраве да се дава. Дай, това е трамвая. Ти не можеш да стоиш. Я Мари. Играй си далеч. Шефът си на плаша отиде. И го мисля до... Това е. Съсител. Оригинално талент. Хубав фанел имаш. Светло, трябва снимам на знам. Защото те е фола. Една цигара. Една цигара. Виж я кожена пура. Попай за това цигара. Много съм гладен. Дай го! Я дай нещо за цигара. Какво ще направиш за цигара? Бей кола, бей! Я Бей! Него да му дам, не да си жава, да си я пола. Няма тура. Аз не може да играя. Раб! Колата! Раб! Да, почвай да съм стой. Шеф, се искаш. Абе, как се казваш ти, бе? Медузата му. Тъпа вате. От да са оригинално отдале. Нека пъти. Я държи, държи. Пей. Вате! По телевизора пак да нема намък.
шоуто направи. Помагали. Не помагали. Сега. Давай. Китара дъртя. Шеф, я кай, кога последна се капа, честно? Горе, през 10 години. Горе, бе. Тато няма да О! А това конче, какво е там? Човек е Година, брат. Пай, шеф. Магарците. Много хубави татуировки имаш. Къде си се правиш? А? Добре. Вижте, прави слипчица, ето. Визит Бордова. Я по-добре, той тук. Гледайте. Тапси. Тато му не пиши снимка. Дайте му 25-10 стотинки. Аз нямам нищо да не. Не, много съм. Да сте жив и здрав. Господ много здраве да ви да. Пайце. 100 години да живе. Господ. Черни ми дайте, аз на аптеката ще ви разводя. Да сте жив и здрав. Ама ти как ще пипам парите, бе? Виж ли мадам има, виж. Дай му програмата. Да четеш. Абе, нали сте свобода от филма, бе? Имам сапун. Привет му Шеф, сам. пайце. Сигурно. Юлия Костич. Не, бате. Георги. Стане от Иван Костов. Най-добре кой ще е на това? Най-добре. Кой? Лудия. Валя топата. Дай честно, дай го цел си така. Преди 10 години са пак. През 10 години. Абе, има външни малко. Това си Георги да се нахвара. Какво да правя? Шефе, дал ти си. Да сте живи и здрави. Господ много здраве да ви дава. Дирите много любов, ще имат много пари. До вечера ще открия на една банка, да не му кажеш. 10 килова. Ама по 500 евро. Какво си ги изнесеш? Са на Магеле. Абе, нали имам самолет много? Нали ми вълнува самолет? Аз ще ожира за мен. 75 хиляди, не го да правя. Малко си стар вече да се жениш, или не? Как съм стар? Аз съм футбол човек. Още ли работи пушката, шефе? Изстрелва ли нещо? Изстрелва ли куршуми? Имаш гранатомет, аз съм Абе, сигурен. нали има пушки на Садам Хюсейн Калашев? Зад ми. Ей, който си при мене, ей! Пайце, шефе. Шефе, я направи причесли си ви обоя. Вижте тази кола. А, какви песен Вижте тази за тебе, съм юсен. Съм ял 10 дена тази. Аз викам. Шефе, внимай с колата до тебе. Шефе, пайце, шефе. Пайце, шефе. Ай, шефе. Айди, храбър. Кой не открува? Ще ме раземе.
Я му... Иго магарите. Я ви изправя. Често я ви изправя по стуна, бе. Господ много здраве да ви дава. Успех да имате, щастие, да са живи, здрави, майка и баща. Ай, мърни се! Какво говориш? Една ви казва секс, какъв секс викам, аз не разбирам. Не разбираш. Разбирам те работа. Ти се баш Кристика лимонка, признай. Ама не, ама малко той не е добре, ама... Не, добре, а? Бокът ги, кай. Успех да иска, ама е пред млади деца има. Пред мои деца. Те са... Те са с много. Помниш ли за те му... Не, Какво правят? помниш ли за те му... Ама деда, много кисело мляко едеш. Аз тук уча. Ако заспиш, мога да ти отивам на яките. Момчета, гост! Какво кърда бе, аз съм където на проските. Колко те бе, аз съм, ако къде няма да те хрумна. Знаеш ли го Вазов? Вазов. Дайте за очила много да вас снимат. Да вас снимат, мама. Пак по телевизора ще бъде един повече. А виж му това косата, виж му косата на това. Той прилича на Майкъл Джордан. Боже! И той е толкова дълго по мене. Не на Майкъл Джордан, Майкъл Джексон. Майкъл Джексон, бе. Нека му... Ама като тя на дискотека всички не гледат. Нормално, как няма да гледат? Как мога да носиш? Какъв е този свичър на Турция, бе? Абе, я свали този свичър на тази Турция, бе. Ти нормален ли си, бе? Ти турски ли си, бе? Гангнам стайл. Нямам. Някой има ли гангнам стайл на телефона? Я спри малко това сега. Да, бе, какво ли гангнам стайл? То се беше, че не го знаеш сега. Пускам го. Давай, слушай. Тихо! Я превърти. Айде, пускай. Я превърти малко. Ти имаш ли телефон? Как няма? Бойко Борисов! Слушай. Я дай малко. Дай, доприя така. Айде, се едно ядушко. Ай се. Защо ти става с стара? Те всички не са магари, аз не съм магари. Танцувай, шефе, танцувай. Яла по-близо, защото нищо не се чу. Аска. Ти... Аз имам профа там. И аз имам профа. Питах ли те? А? Тихо. Това е танца. Това е много гадно става. Гавра. The legend. Здравейте, бе. Здравейте!
Але живи,